Как пак. Не иска, все ще запали. Не ще да запали. Ти, не. Не иска да запали. Какво се случва? За първи път да се случи. Що? Да, изкарай го. Не мога да го запаля. Нещо. Да го паля. Да се пробва да го палиш. Пробвам, ама не искаш. Ще дава газ, не ще. Няма да. Малко газ дава и не иска. Направо запали тука. Той. Иди яко. Имаш признак. Има. Мой къде да и вас. Я открепи. Не ще да запали. Имаш признак да запали. Има. Дай. Ще запали. Не давай га. Ще запали. Нищо не запало. Арива. Остана. Мал газ. Пуши. Арива, ебати курника. Запали. Ама. Не ще. Фрезът. Хора, бото фрезата дали ще запали. Опитвах няколко пъти, не иска. Ей, къде е кията? Вали. Чак. Айде, чо.